Бе, какво става тук, бе? Аз да не съм пиян. Видях, че Меджи душеше кученцето, което вървеше по динамите. Аз бях много болна. Как съм могъл да си помисля, че съм титулярен съветник? Боже, как е могла да ми хрумне такава налудничева мисъл? Леле, добре, че все още никой не се е сетил да ме тикне в лудницата. Тихо. Ще го давам. Тихо! Замълчи, Ево, моля те, замълчи! Дяволска жено! Какво правите с мене, бе? О! Моля ви. О! Ще полудея. Какво искате от мен? Аз нищо нямам. Нищо не мога да ви дам.